Тук има и запазена мазилка. Къде е мазилката? Чакайте леко да... Само, че не мога да видя. Червена мазилка и оттам май има някакво име църквата. Разкажи тук. Елате насам всички. Е тук насам. Е християнски храм, а горе... Отче наш, ти, който си на небесата, да се свети Твоето име, да бъде Твоята воля, да дойде Твоето царство, както на небето, тъй на земя. И на същия хляб, дай ни днес, и опрости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не въведи нас в изкушение, но избави ни от лукавия, защото Твое е царството, и силата, и славата, вовеки. Амин. И ти, наша земна майко, да се свети Твоето име, да бъде Твоята воля, да дойде Твоето царство, както в нас, така и в Теб. И като изпращаш всеки ден своите ангели, прати ги и на нас. И не ни пращай болест, но избави ни от всяко зло и изкупи греховете ни, както и ние изкупуваме греховете си към Теб. И благослови ни, защото Твоя е земята, и здравето, и тялото, вовеки. Амин. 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 И да бъде България на всички. Да живее България! Да живее България! Нали го ката жена,